Здравейте, намираме се в град Самоков и разговаряме с Георги Панев от отбора на Гаднярите. Разкажи малко повече за себе си и за отбора, който защитаваш. За мен какво да разкажеш? Занимавал ли се с футбол? Играл съм, да. Не професионален. Тук До старша. Тук в Самоков. След това вече само като хоби. Малко повече за отбора, от колко време съществува, някакви успехи. Отбора от 3 години, да. Има първи места, около 3 или 4, не знам. Точно. Някой от вас спечелил индивидуален приз от състезанията? Не си спомням точно. Има, да. Най-полезен играч, вратар на матча. Има някакви такива. Тук доволни ли сте от условията и организацията, която ви се предоставя? Супер, да. Идеално, има отбори доста, има желащи много. Правим хубави мачове и е интересно. Малко враче, много футболисти. Да, наистина, тук цели 22 отбора, ако не се лъжа тази година, ще вземат участие. Отбора, да. Как виждаш конкуренцията сред останалите? Надявам се да има. Колко повече, толкова по-интересно ще. Следиш ли тук и шампионата на България, Шампионска лига и втория по сила Лига България? Не много. След малко ще бъде теглен жребия там. Не ги следа много. Добре, пожелавам успех тогава на теб и на отбора на Гаднярите, дано постигнете повече през този сезон. Живи и здрави.